Заместник-кметът на Варна инженер Пламен Китипов е категоричен, че комплексът край местността Баба Алино е незаконен. Да, там има констатирано незаконно строителство, има предприети действия от 24-та година насам. За Баба Алино 2 сигнализираха общинските съветници от групата на ГЕРБ в морската столица. Според тях отново има незаконно изсичане на 10 декара гора в местността. Те обвиниха сегашния градоначалник Благомир Коцев, че е наясно със строителството на комплекса. Тук се намираме до пореден имот, свързан с фирмата КУП във Варна, на който се личи, че има предприети строителни дейности. В същото време строителният контрол и Агенцията по геодезия и кадастър влязоха на проверка в община Варна. Министърът на регионалното развитие коментира и изнесените данни от бившия кмет на Варна. Мащаба наистина това, което установихме заедно, е шокиращ. Така че ще разбереме дали става въпрос за един обект или не. Все още са неясни и следите на собственика на КУП корпорация, която е построила жилищния комплекс. Невзоров, който се явява управител на тази групировка КУП, е в много тясна връзка с посланик Олашчук. Имам такава информация, че е преминал, казахме, през един северен граничен пункт в съседна Румъния. Сега пък информацията ми е допълнена от вчера дата, че се намира в Турция. Вътрешният министър не разкри категорично къде е Олег Невзоров. Проследили сме движението на Невзоров и сме дали информация там, където е необходимо. В случая тя повече касае ДАНС. Вътрешният министър допълни, че заповедта за изгонване на Невзоров от ДАНС е била издадена за сериозни съмнения за участие в престъпни дейности, а не заради единично нарушение.